Здравейте, фенове на Music Space TV! Аз съм Жени Алексиева и сега ще проверя как, къде и защо българите празнуват July Morning. Как празнувате July Morning? Не искам на... На смисъл, много ми е неудобно. Не го празнувам. Никак не го празнувам. Не съм го празнувал. Никога ли не сте го празнували? До сега не. Откакто работя, не го празнувам често. За сега нямам никакви планове, иначе по принцип с приятели някъде. На морето, сигурно. Как го празнувам обикновено? На Каверна ходим. July Morning. Най-често на Камебрак. На морето, принципно. А какво знаете за празника? Почти нищо, освен кога е. Чакайте сега, какво беше? То, доколкото знам, само България му се нарече празник. Знам, че е хипи празник. Какво да ви кажа, той е цял български по принцип празника. Джулай е общо взето емблематичен празник за всички рокери. Знам, че се посреща на Изгрев Слънце и с известната група игра хип, която е. Хипарите го посрещат на брега на морето. Къде ще посрещнете Изгрева тази година? Аз по принцип съм от Бургас и като по-малък там, на плажа. Тази година ще се посрещна вкъщи, защото съм на работа. За съжаление, ще заминавам в чужбина и няма да мога. Най-вероятно ще бъда вкъщи. На планината. Със сигурност не на морето. За сега нямам планове, може би ще бъда тук в София, но ако изникне нещо, защо не е пък и на морето? Ако имам възможност да отида на брега на морето, бих отишла, но не съм сигурна. Поздравявам ви предварително с July Morning.